Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 81-я ден на протести премина с митинг-концерт в центъра на София. Той приключи минути преди 23 часа с химна на България. Концертът започна в 16 от сутринта. Булевард Цариградско шосе и булевард Евлогий Христо Георгиеви бяха блокирани, за да бъде построена сцената, от която се включваха различни изпълнители. Имаше изказвания на различни предприемачи, които призоваваха за оставка. Митинг-концертът беше организиран от двама души от протестиращите, които по думите им за 10 дни са се справили с организацията. Протестът премина без провокации. ГЕРБ печелят частичните местни избори в 9 населени места в страната. Това става ясно от пресъобщение на партията. На балотаж с БСП другата неделя отиват кандидатите на ГЕРБ в Карлуково и Тенево. А в 5 населени места ГЕРБ губи. Изборите вчера се проведоха в 13 области на страната, за кметове на кметства в 19 населени места и за кметове на общините Стрелча и Септември. Централната избирателна комисия все още не е излязла с окончателни резултати. Новоизбраните кметове са били поздравени от лидера на партията Бойко Борисов. Габровското училище Райко Алексиев преминава на онлайн обучение до 9 октомври, защото има случай на педагози с коронавирус. Присъствено остава обучението само на децата от 1 до 3 клас. Преустановява се и превоза на учениците, докато не бъдат готови и тестовете на шофьорите и на останалия персонал. И към статистиката за разпространението на коронавируса в страната днес, 58 са новите случаи при направени 1103 PCR теста през последното денонощие. Това означава, че 5% от изследваните са заразени. Излекувани са 16 души. Общо 794 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 41 са в интензивни отделения. 7 души са починали. Това сочат данните на единния информационен портал. А в световен мащаб броят на жертвите на опасния вирус надхвърли 1 милион. COVID-19 е засегнал над 33 милиона души по света, но положителната новина е, че към днешна дата оздравелите са над 22 милиона. Най-широко е разпространението на вируса в Латинска Америка, а иначе държавите с най-много смъртни случаи са Съединените щати с повече от 204 хиляди, Бразилия 141 хиляди и Индия, където се очаква скоро да надхвърлят 95 хиляди. Гърция съобщава за първа жертва на вируса в бежански лагер. От днес в Русия влизат в сила нови, по-строги мерки срещу разпространението на заразата. ООН и Съединените щати призоваха за незабавно прекратяване на сблъсъците в Нагорни Карабах. Знаете, вчера се стигна до ескалация на напрежението между Азербайджан и Армения, които от години имат спор за властта, населяване на предимно от арменски сепаратисти. Стигна се до сблъсъци по границата между двете държави. Очаква се в рамките на следващото денонощие парламентът в Баку да реши дали да одобри обявеното от президента военно положение. Доналд Тръмп не е плащал приходен данък за 10 от изминалите 15 години. Информацията е на вестник Нью Йорк Таймс, които са се здобили с данъчните му декларации за изминалите 2 десетилетия. Твърди се, че Тръмп е платил 750 милиона на федералните власти през 2016, когато стана президент, а година по-късно още толкова. Разследването сочи още, че десетки компании, свързани с корпорацията на Тръмп, са в дълг, а много партньори така и не са получили дължимите им суми. От екипа на американския президент категорично отхвърлиха новината. Коментар имаше и от самия Тръмп, който заяви, че скоро ще докаже, че е редовен платец. И за финал полезна информация за пътуващите в страната. Движението от 61-я до 60-я километър на автомагистрала Тракия в посока София ще е в една лента днес. В участъка има ремонт на асфалта, ще е ограничено преминаването по активната лента, а трафикът ще се пренасочва в изпреварващата.
Още информация ще откриете на сайта ни bntnews.bg. Последвайте ни и в социалните мрежи. Остана да разберем и повече за времето от Владимир Ковачев тази сутрин. Здравей, Влади, отново. Добро утро. Облачно и дъждовно време ни очаква днес по-голямата част от страната. Ще има и превалявания, а дневните температури ще са в широки граници, по-топло ще бъде на изток. Да чуем подробностите.